Датата е 2 февруари 2009 година. Открива се фотоизложбата "Покривите на София". Приятели и гости с Бистра Бушнакова, фотограф на този любопитен проект. Цветните фотоси на забележителни и интересни сгради в София са заснети в различни сезони и от различни гледни точки, дори от птичи поглед, отгоре, от коша на летящ балон. Замисълът е да бъде показана атмосферата на столицата София в композиции, отразяващи отношението на автора Бистра Бушнакова към нейния роден град. Покривите като частица от градския пейзаж са разкрити с любов и внимание към детайла, към красотата и архитектурната им елегантност. Покривите на София звучи като среща във въздуха, като въодушевяващо приключение, като бърз сигнал за погледа, да се откъсне от земята и през покривите да стигне до облаците и синевата. Архитектурата е онемяла музика. Тази мисъл на Гьоте може да бъде мото на изложбата. Най-много в този проект ме държеше заглавието, символиката в заглавието, която откривах в заглавието. Възможността да гледам нагоре, да вдигна очи, просто да вдигна очи. Това беше абсолютно достатъчно. И не покрива като такъв, а и пространството над него. По фотографиите си личи, че доста от композициите аз съм включила и облаци и небе. Лято, есен, зима и почти 700 снимки. В изложбата остават 80 от тях. Но преди откриването на изложбата в Галерия Академия има много месеци съвместен труд на екипа, реализирал проекта "Покривите на София". Идеята за него среща Бистра Станета Махкярова, Марията Райкова и Владимир Димитров от фирма Експо Контакт. Сани Анастасова, автор на документалните проучвания за историята на сградите, с Стефан Бошков, художник на фотоалбума, с Стоян Радулов от телевизия "Туризъм", с Деси Стоилова, Сорлина и Иван. Темата и заглавието хрумват на Майя Праматарова и Танята Махкярова, която става продуцент на проекта. В началото на месец юни започнаха снимките. Бистра започна работа заедно с Ани. Те подготвиха едни дълги списъци на сгради, които представляват интерес в нашия град, които са културни паметници, които са продукт от дейността на интересни архитекти, имена в историята на българската архитектура. Вторият етап на проекта вече включваше една от основните атракции. Това беше вдигането на топловъздушен балон, чрез който заснехме също интересни фотоси от необичайна гледна точка. Да, една от първите трудности всъщност е истинска атракция и незабравимо изживяване за екипа. В края на лятото над София се издига топловъздушен балон за снимки на покриви, които няма как да се заснемат от друга гледна точка. Балон Клуб Орли, фирмата притежаваща балона, е избрана след проучване в интернет. Орлина Аспарухова, шеф на фирмата, е запалена въздухоплавателка от 20 години и е първата жена пилот на балон в България. Разрешенията за излитането са трудни, уговорките и обещанията много, но след дълго тичане от кабинет в кабинет,
Разрешението от Министерство на транспорта, от Главна въздухоплавателна агенция, от ръководство въздушно движение на летище София, от Столична община и Столична полиция, от Генералния щаб на Българската армия, от Външно министерство, от дирекции, паркинги и гаражи и зелени системи и така нататък са получени. Екипът на Експо Контакт е въодушевен и, разбира се, благодарен. На 3 и 4 септември е изпълнена цялата програма. Балонът се издига на 3 знаменателни за София места – площад Александър Невски, площадите Света Неделя и Бански и една зелена поляна в Южния парк, в близост до квартал Лозенец. Акцията влиза дори в националните новини. Естествено, едва на този етап ние бяхме забелязани и от средствата за масово осведомяване. Успяхме да разкажем за нашия проект. Това беше добре, тъй като получихме и много провокации от въпросите, които ни задаваха за проекта. Да издигнеш балон и да видиш града от 100 метра височина е запомнящо се преживяване. Еуфорията от полета преминава, но приключенският дух остава в проекта. Всеки покрив има своя история. Когато ми представиха в началото проекта, това, което ме впечатли в него е, че фотографката Бистра Бушнакова и продуцентката Таня Тамахкярова всъщност се опитват да хванат нещо нетрадиционно и непознато. Много изложби се правят, често те имат така за обект най-различни събития, но да се погледне София от високо ми се стори много интересно. Гледайки от птичи поглед към един град или към земята, нещата винаги изглеждат по-хубави, отколкото са в действителност. Дребните негативни детайли обикновено не се забелязват от високо. И това така беше идеята да представим града от високо и добре изглеждащ и хубав град. Когато се движиш по тротуарите и гледаш нагоре към покривите, се виждат някои детайли от тях. Но когато се качиш на нивото на покрива, виждаш нещо съвсем различно. Просто избираш дали да снимаш отдолу или отгоре. Отгоре се вижда сутрешния изгрев, отгоре се вижда залеза, отгоре се виждат птиците, отгоре градът живее с някакъв свой ритъм. Виждаш това, което искаш и което е хубавото. Дребните детайли някакси остават скрити от разстоянието. Има и приятни изненади. Телевизия Туризъм проявява интерес и предлага да заснеме документален филм за Бистра Бушнакова и проекта Покривите на София. Тяхната камера тръгва след нейния фотоапарат по софийските улици и покриви. Разговорите между Бистра, Таня и сценариста Стоян Радулов са в основата на филма. Беше важно да намерим съюзници на тази идея. И затова в днешни времена безспорно достигаме до онези, които финансово и морално подкрепят подобни идеи. Беше радостно, че нашата идея съвпадна с предстоящото честване на 130 годишнината от обявяването на София за столица. Това беше приоритет в програма Култура на Столична община, където ние кандидатствахме за съфинансиране и получихме такава подкрепа. Включени сме в културния афиш за честването на празниците. Сериозните ни амбиции са тази изложба да не бъде видяна само в София, а да прекрачи границите на нашия град и да получи своята реализация
и с други градове в страната. Смятам, че и някои европейски столици бих се радвали да видят нещо, което София притежава и може да се гордее с него. Бистра Бушнакова като репортер на БТА е пътувала и видяла много градове по света, но със сигурност ще си спомня преживяното в този проект като силна творческа провокация. Проектът приключва с издаването на двуезичен фотоалбум с над 100 фотоса и с програма за пътуване на изложбата "Покривите на София" в страни от Балканския регион и от Европейския съюз, подкрепена от Културния институт на Министерство на външните работи на Република България. Нашият град София, обявен за столица на България на 3 април 1879 г., заслужава обичта ни и грижата ни към него.